Здравейте, казвам се Цветелина Тодорова от град София. Аз имах доста дълго ортодонтско лечение и в един момент, когато наближи вече времето да си свалям брекетите, се наложиха няколко допълнителни процедури и трябваше да потърся по-специализирано място, където да си ги направя. Първото ми идване тук в Дентален център 8, всичко започна с една рентгенова снимка и консултация с лекуващия лекар, след което уточнихме плана на лечение, брой посещения, какво точно ще се прави, има ли нужда от нещо допълнително. И така, започнахме. О, да, със сигурност. Имах нужда от наистина няколко корекции след сваляне на брекетите и мога да кажа, че резултатът е перфектен. До някаква степен да. Може би съм по-уверена вече, не се притеснявам от усмивката си. Разбира се, дори вече съм го направила на няколко колеги и може би на приятели, който има нужда, със сигурност.